неща. И хората много малко тук ще излязах от банята и само с мокра коса. Като сте разбрали заглавието, днес ще правя 3 неща. Ще ви покажа новия си спинер и ще ви покажа двата си спинера. Червени и сини. Този е по-малък и става за ръката на брат ми. Ела, И ще ви също едно нещо, но в крайна си пътя, както още едно нещо сте видяли от заглавието и сте разбрали, ще ям за магазина дъвка. Малко ще ви покажа и... да, нека да ви я покажа. Ето е дъвката, тя е върху една чашка разплёкана, сложена така. Стои тук от една седмица. Да. Мама! Не, мама. Да. Мама! Мама! Тя направо се чупи. Спинера падна. Тя е безвкусна. Сега за съобщението. Съобщението е, че на всеки 20, 30, 40 или 50 съба, през 10 съба, ако ги събера, ще правя специални клипове за това, но гадното е, че не знам какви. Реагиране, да рисувам хубаво, не знам хора. Сега скоро ще покажа новите ми приказки за училище, все още не съм си купила. Защото още не е почнало училище. И ще ви покажа 2-3 подаръка от именния ми ден, който ще бъде на 15 август. Обаче аз ще го празнувам друг ден, защото майка ми тогава е на работа. И не можем да го празнуваме. Може би тази неделя ще го празнуваме, въпреки че още празника не е минал. Имам татуировка на Миньон. Момент. И да, това беше всичко от мен. Приятен ден, вечер или обяд. Харесайте, абонирайте се, коментирайте, споделяйте и довиждане. Момент. Искам само едно нещо да запитам. Довиждане. Лицунка. Довиждане.